Здравей, представи се с няколко думи на нашите зрители. Здравей, казвам се Геомил Георгиев, на 47 години съм от Силистра. А каква е твоята тема днес на събитието E-Commerce Academy Conference 2019? Това, за което аз днес говорих, беше на тема класически дропшипинг. Една така доста интересна тема напоследък и от която се интересуват все повече хора. А ти се занимаваш с онлайн търговия от доста години. Кои бяха най-трудните за теб моменти? От вече близо 14 години се занимавам с онлайн търговия и най-трудните моменти по-скоро бяха, може би, в началото, заради тази неизвестност. Тогава не беше както сега да има толкова много форуми, групи, където да можеш да прочетеш информация, където някой да ти даде съвет. И ми беше трудно, защото за всичко трябваше да се справям сам на метода проба-грешка. Много хора не си представят, че може да се прави бизнес в Америка без да си там физически. Как става това при теб? Аз го правя. Това става с помощта на интернет, така че щом аз съм го направил, не виждам никакъв проблем всеки друг да го направи. Нещата вече са толкова много опростени, ползвайки интернет, че човек може да направи фирма в щатите или където и да е в Европа и да развива тази дейност без физически да е там. Аз за пръв път отидох в щатите, може би на 5-та или 6-та година, след като стартирах онлайн бизнеса си. Това е интересно. Разкажи ми някой комичен момент, така интересна случка от твоя бизнес, към който обичаш да се връщаш. Имал съм много интересни така ситуации, нали, къде комични, къде любопитни. Сега сещам за две много интересни. Едната беше за една клиентка, която въобще не беше доволна от продукта и искаше да й върна парите, но в същото време не искаше да върне продукта, защото кучето й било безкрайно щастливо и доволно с този продукт, но тя си искаше парите, защото тя не е недоволна. Така, кучето е доволно, тя не е. Да. И искаше да си вземе парите, без да върне продукта. А втората ситуация, която искам да споделя, аз много често се случва да я разказвам, тя е за, може би, една изключително невероятно бърза доставка. И аз, честно казвам, не мога да си представя случай, ако някой би успял да достави по-бързо на клиент. Клиент, който купи от мен стока в щатите, получи продукта си след около 3-4 минути, защото се оказа, че клиентката живее на около 100 метра от склада, с който аз работя, където бяха продуктите, и тя го получи просто след 2-3 минути, и тя беше в така пълен шок, и тогава аз, нали, осъзнах какво нещо е онлайн на търговията, как някой, който е в България, може да продаде продукт на някой, който е в щатите, и той да го получи 3-4 минути след като го е поръчал. Сигурно ти остава много добра оценка. Тя е била доволна. Да, тя буквално ме попита, нали, къде може да остави положителен отзив и да се похвали с това нещо. Тя не вярваше какво се е случило, просто той не беше за вярване 4-5 минутки. Благодаря ти, надявам се да е било интересно за нашите зрители. Успех ти желая. Благодаря.